уважаеми зрители! Добре дошли в новата седмица, добре дошли в нашето прекрасно студио на кафе. И ние като едни грижливи капуцинчета, които си избират, кои точно зранца кафе да изядат, цял уикенд сме избирали най-подходящата информация, която сме смляли и сме ви направили най-прекрасното информационно кафе за днеска. Много завиждах аз през целия уикенд на тоя мой колега Георги Блажев, брат, че то беше Лондон, то беше Гърция, то беше кво ли не, Жоре? Магистрала, дето гори в Гърция. Терминал 2. Какво правиме, бе? Ето, видяхте, уважаеми зрители, че това наистина е вратара на кое беше? На Испания. На Испания. Снощи си спечелих европейската титла. Честито, Жоре. Между другото, да, но виж, аз съм не случайно в такъв цвят, Даре, защото знам, че сте позеленели така доброжелателно от тята. Какво говориш? Аз не мога да си намеря място. Но през уикенда аз наистина успях да си докажа на себе си колко е космополитен света и колко е напреднал и модерният транспорт, защото в рамките на 36 часа бях на пресконференция на няколко метра от тези божества Райан Рейнолдс и Хю Джакман за снимките на филма Дедпул и Върколака. След това успях да си прибера момичетата от Гърция, където бяха на почивка, но междувременно и не случайно започнахме с тази песен. Бях на нещо вълшебно. Разкажи. А именно мюзикълът Мулен Руш в Лондон хора, защото Лондон, който каквото и да смята за него, предоставя толкова много забавления за хората, които обичат културата. А оказах се в районът Уест Енд, където знаете, на това малко къщче земя са набутани 39 театъра и всяка година 17 милиона души ходят да гледат постановките Европейски там. Европейския Бродуей е това. Абсолютно, абсолютно, Даре. И викам, дай да проверя какви постановки има тази вечер. И имаше Фантомът от операта, има места. Мулен Руш, Омагьосани, Клетниците, мюзикълът на Тина Търнър, мюзикълът на Майкъл Джексън. В крайна сметка аз се спрях на Мулен Руш. Това е един мюзикъл от няколко години се поставя в този му вариант. Има 14 номинации за наградите Тони, 10 от които под формата на спечелени статуетки. Нещо, което ми се стори много интересно, а първо да ви кажа колко струваше билета в последния момент на четвърти ред, според мен топ място, за 92 паунда, което са 213 лева, мисля, че към момента, долу-горе ни прилични кецове. Да. Като това би трябвало да бъде някаква ниска цена ли се води? Ниска цена се води, особено като за последния момент. Но това, което беше интересно, че 15 минути преди спектакъл, част от актьорите се появиха на сцената и започнаха така да гледат избрани от тях хора в публиката на развод, ама направо такова те пронизват и искат да ти развалят брака и всичко. Великолепни бях, аз не се подадох. Но за да ви покажа, че не само в България се допускат гафове, този мащаб е наистина невероятен спектакъл, пожелавам го на всеки да си го причини. На петата минута изведнъж се пусна едно съобщение. Уважаеми зрители, имаме технически проблем, ще продължим след малко. Всички се разбягаха от сцената. Ние първо решихме, че това е част от спектакъл, но не, 10 минути стояхме. След това се върнаха и си продължиха шоуто, обаче това е такова море от талант, секс, енергия и музика, че се гмуркаш в него и сплуваш чак накрая да си поемеш въздух. Много ти за това наистина откровенно ти завиждам. Значи в момента, в който Георги качи стори с билет за Мулен Руш, трябва да ви кажа хора, че направо идваше ми да фана един самолет и да, ако или там каквото и да хвана ромкови кънки, нещо по черво да се влача до Лондон, само и само за да мога така да те изчакам след представлението, веднага да разказваш пресни спомени и ти благодаря, че ги споделяш сега с нас. Даре, аз защото пък много те обичам, извинявайте колеги, но понеже той ми е най-старото другарче в тази форма на панела и след това съобщение нямаше как, Даре, да не ти донеса нещо. От Мулен Руш. Не ми позволиха, бях си заплю една от актрисите, ама не се побра в плика. Затова следващото най-добро, което можах да ти намеря. Много те обичам. Ай, през цялото време си представях теб в главната мъжка роля, така че... Чакай, да си мръдна с колата. Аз съм имал удоволствието да играя тази роля в музикалния театър. Леле, Жоре! Оригинален мърч, не от летището, обещавам. Ау! Вече си жене, щях да се легна с тебе. И за теб ще има. А, леле, майко! Жоре, благодаря ти! Това е мъжкото пеято. Кампеоне, кампеоне, ауе, ауе, ауе. Аз съм жестоко обидена на Жорето, но пък сега и аз ще ти кажа, че аз имам един много по-любим колега, който днес ще дойде тук в нашото студио и ще пръсне толкова блясък, колкото винаги когато го прави. Много ми е приятно, скъпи зрители, и вие, уважаеми колеги, да ви кажа, че днес ще посрещна при мен в моята рубрика Мариан Стоянков Мондио. Защото за първи път с него ще имаме възможност да си поговорим, като аз задавам въпросите. Признавам си, малко ми е притеснено, защото не знам какви отговори ще получа, но съм сигурна, че точно това ще бъде най-интересната част.
Е, той е по-готин от мен, признавам, Мондио, така че аз не се сърди. Гледай сега, и двамата ви обичам, но понеже така постъпи, нали, с блузката, тениска, а пък тази тениска на мен ще ми стои много по-добре. Само това ще ти кажа. Тя няма да те събере, няма да те събере. Ще ти я дам да я поносиш. Добре, обаче, даре. Ако си само по фанелка. Ами... Ти направо на пижама я направи тази тениска, що ми Еми, той си представи, да, само по фанелка. Виждаш ли какво отношение има към твоя подарък? Само на пижама. Виждаш как я сгъна. Така, като казах за пижама, исках да ви питам, вие лесно ли ставате рано сутрин? Не. Когато... Не? Не. Аз да, даже не спя. Даре, следващия път някой като те пита, трябва да кажеш да, много трудно ставам. И сега ще ти кажа защо. Според едно ново проучване, което е направено от Имперския колеж в Лондон, събрали са данни от 26 000 човека и са установили, че всъщност хората, които са така наречените нощни птици или сови също ги наричат, така, са по-интелигентната част от популацията на Земята. Така че следващия път казваш, много ми е трудно, много ми е трудно, не мога да стана рано. Това имах предвид. Ага, добре, вече трудно знаем. Ставам, много трудно ставам. Това са доста така любопитни данни. На мен темата с съня ми е много интересна. Преди време бях започнала да чета, признавам си, не съм я довършила, но докъдето стигнах в книгата на Мати Уолкър «Защо спим», той много добре обяснява, че сънят е изключително важна функция в нашия живот и това, че от сън спомени няма, всъщност не е така. За да имаме хубави спомени, да имаме така балансирани емоции, всъщност ни трябва сън, качествен. Но има различни типове хора. Примерно аз падам към совите, не просто защото искам да ви кажа, че съм изключително интелигентна и красива и така нататък, ами защото просто аз функционирам в по-късната част на денонощието и примерно за хора като мен, той препоръчва в книгата си да си изберат евентуално свободни професии, които могат да ги практикуват по всяко едно време. В проучването също така са засегнати и темата с това колко трябва да е продължителен самия сън, защото има примерно теории, че по няколко часа сън, 3-4 примерно са достатъчни. Има много известни личности, които практикуват този начин на отпочиване, но всъщност са установили, че някъде между 7 и 9 часа сън на вечер са най-добрият, така дават най-добри резултати. За мен лично и 10 никога не вредят. Аз се поинтересувах също от това проучване и ми е интересно къде попадат майките в тая категория, те какви птици са, майките на малки деца, защото те вечер не спят, сутрин не спят, те птици ли са, фазани ли са? Герои са. Те са прецакани, те са герои прецакани преди всичко, но пък аз намерих една статия за това как спят известните хора и се оказа, че някои от тях имат много конкретни и странни, поне за мен, навици. Кристиано Роналдо, футболната звезда, например, няма такъв постоянен сън от 6, 7, 8 часа вечер, както на